Софийска опера и балет гостува на летен фестивал «Сцена на вековете. Крепост Царевец». Операта «Дон Карлос» от Джузепе Верди на 30-31 юли и 1 август. На 6 и 7 август балет «Арабеск» представя «Лудовино», «Двойственост», «Болеро» и «Кармина Бурана». Билети на касите на Общинска агенция по туризъм Царевград Търнов и онлайн на bgbileti.com. За информация телефон 062 622 148 и онлайн на velikotrnovo.info.